Здравейте! Аз съм адвокатът, който съди трева с 400 квадратни метра в час и днес ще ви разкажа какво е хидропосев. Хидропосев е начин на засяване на трева. Също така, както е традиционният начин на засяване на трева с насипване, фрезоване, разхвърляне на семена, валиране и така нататък. Няма друга разлика. Т.е. и двата метода са методи за засяване на трева. Тревата след това се развива така, както би се развила, ако я засеете ръчно. Покълва, пораства, след това трябва да я косите и така нататък. Какво е хидропосева? В специална машина, която е качена върху бордовия гус, се смесват вода, мулч, и семена, каквито решим. Тази смес се разбърква хубаво в машината и след това се нанася по терена с маркуч, с специална дюза под налягане. Тази смес буквално залепва върху терена, затова и не е необходимо преди това да се насипва хумус или каквито и други подготвителни мероприятия да се правят, освен че е необходимо терена да се почисти от камъни, строителни отпадъци и така нататък. Тази смес от мулч, тор, лепило действа като, като отроба за семената, т.е. осигурява им абсолютно всички необходими условия те да покълнат, като ги предпазва от дъжд, предпазва ги от мравки и други насекоми да не извлекат семената, предпазва ги от птици и тъй като наистина буквално залепва върху терена, това позволява да бъде нанесени на доста стръмни участъци, като включително и предпазва от ерозия. Тоест, хидропосева е начин на затревяване, на засяване на тревата. Става много по-бързо, сравнено с традиционния метод на засяване на трева. Например, един двор с площ около 800 и няколко квадрата може да бъде засят с трева за около 3 часа. Много по-сигурно е, защото, както вече казах, тази смес осигурява абсолютно всичко необходимо на семената, включително и защита. И не на последно място е доста по-бюджетно, сравнено с другите методи на засяване на трева. Така че това е хидропосева накратко. Както вече съм казвала, той се използва много в Италия, в Франция, в Англия, в Щатите пък само така затревяват, т.е. засяват трева. Перфектен е за по-големи площи, голф игрища, пасища могат да се затревяват, защото пак казвам, от нас зависи какви семена ще сложим вътре, такива каквито сме преценили, че са удачни за терена. И за укрепване на склонове от ерозия. Така че това е хидропосева. Както скоро ме попита една дама, значи идвате и хвърляте тревата и до година пак. Не, ние не хвърляме трева. Машината не пръска трева, тя пръска семена, които са в специална смес, позволявайки на тези семена най-добрите условия за покълване. Т.е. когато дойдем и нанесем върху вашата земя хидропосева, оттам нататък семената ще се развият по начина, по който биха се развили и при традиционното затревяване, т.е. тревата ще покълне между 7 и 14 ден, зависи какви са условията навън, температура и така нататък. Разликата е, че няма да има голи петна, защото е неравномерно засято семето или пък мравките са ги откраднали или пък дъждът го е отмил, и много по-бързо и много по-бюджетно. Това е. Чао!